ще карам колело в красивия Пловдив с приятеля ми Георги, като ще посетим някои интересни места в индустриалната зона. Но кои ще бъдат те? Останете до финала на видеото, за да видите. А сега да започваме с нашето следучилищно каране. И така, приятели, ето че официално приключихме вече. Ще отидем някъде. Само вижте обаче колко е красив този залез. Еха, както сте видели в миналия епизод, Гошто скача просто уникално. Те така, о, 222, здравей колега, как си 222, охой 44. Предполагам, че се насочваме към гребната, за да направим малко по-така интересно каране. Тъй като знаете, че аз не съм пък с темите неща. И също така мисля, че сега е идеалният момент, ако ви харесва това, което правя, да се абонирате за канала ми с камбанка, както и да праснете един мощен лайк. Насочваме се към гребната база. Той естествено кара много бързо, но аз нямам как да го настигна, защото вече съм малко изморен, все пак 7 часа училище. Погледнете какво е красиво тук. Аз затова я харесвам тая гребна база, защото е уникално красиво. И така, в момента сме някъде. Между другото, тук изглежда доста красиво. Първо, защото има шарена сянка. И вижте, там се вижда Марица. Да, хора, помня го това място. И така, в момента сме на някакъв асфалт, който се надявам да сме по-дългичко на него, защото онзи път се спочва, просто вземи душата и наистина, признавам ви, не е приятно. Така че се надявам малко да разнообразим с нещо по-качествено. Нямам си идея къде отиваме. Дано не отида само пак в някое поле. О, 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 еха, хора, вижте какво е. А, тук е мега красиво. Все едно съм в рая. Еха, гледайте какво е красиво. Аз затова ви казвам, че тази грибна база е много яка, обаче аз просто не я посещавам толкова често. Обаче тук е все едно. Аз не знам как да го опиша. Гледайте, мале. А тя свърши тук грибната база. Оле, сега ще идем пак в някоя нива. Или в Смирненски може да идем. Или Беломорски, не знам. Защо не знам къде се намирам на картата в момента. Дано не завием в реката само. А, някакъв ток има тук. И това е като цяло, отново отираме в някоя нива. Ако спукам втора гума, ще ти се разсърдя за винаги. Не знам, просто това място не ми харесва тук. Много ме притеснява даже. А може и в Смирненски да отидем, като сме тръгнали в тази посока. Добре, хора, красиво е. Уникална гледка, тук е реката. Обаче, кажете ми, какъв е смисъл да караме заедно, като той е на 1 км пред мене. И ми казва, внимавай, и естествено, че се внимавам. Аз не искам да си спукам още една гума. Защото ако спукам една гума, трябва отново да върва над 5 км, докато стигна до ЖП градата. Там виждам някакъв път. Това е много интересно. Хора, няма спор. Пловдив е уникално красив. Пловдив е най-красивия град, който знам със сигурност. Дори и в южна промишлена зона. Абсолютно никаква идея си нямам къде съм. А, 15-ка. No way, dude. То верно има автобус тук. Не мога да повярвам. И така, скъпи приятели, ето ни на още едно уникално красиво място с Гошто. Както може да видите, в ляво се вижда нива. Охо, идва влак. Еха! Гледайте какво става. От Свиленград. Къде? От Пловдив за Свиленград. Маре, избибипка и се чув целия Пловдив. В момента отиваме към Смирненски и... как беше това? Кашона? Кока за кока? Не Кашона, чакай малко. Как беше това, бе? Не Кашона, ами... Оле, забравя го. И само вижте за каква гледка става въпрос. Район Западен. Община Пловдив, тук е някакво ресторанче има. Еха, значи аз просто не знам как да опиша този квартал. Оле, вижте какви блокове. Ако има някой, който живее тук и случайно се види блока, нека да дасте едно коментарче. Много блокове. Някакво училище има. Ето го Мегето. Аз не знаех, че Мегето е така изглежда. Аз се го представих по съвсем друг начин. Тук се вижда още една електроцентрала. Тук е някакъв интересен мост има, който не е завършен за сега. Това много прилича на Приморско тук. Специално в тази уличка. Ужасно много ми прилича на Приморско. И така, хора, добре дошли на Коматевския възел. Това място е по-интересно и от Васил Априлов. Че има и велоалея даже. Ай, стига, бе. Ако не мога да... О, знам го това място. Това е... знам го къде е това. Това е вляво от гарата, да се намира. Винаги съм се чудил къде отива 20-ката. Ето, че най-после я виждам. Ето, че сега сме в Кичука. Не мога да повярвам, че за първи път знам къде съм.
Зад гавата съм! А не, не съм зад гавата! Тук автобус е минавал. От съседен отглед, като съм хващал. Ако сте се забавлявали, може да оставите едно харесване, както и да се абонирате за канала на Гошото. Ако все още ви се гледа нещо, жестоко ви препоръчвам миналия ни влог. Благодаря ви, че ме гледахте. Чао и до следващия път!